Имате ли отговор на тези думи, които чухме? Казвам здравейте на Настимир Ананиев. Здравейте, добре дошли. Едно стандартно нищо говорене от ГЕРБ, което слушаме 6 месеца в парламента. Всеки, който следи работата, вижда, че те не саботират, те не влизат на комисии. Ето днес аз имах регионална комисия за пореден път. Нито ГЕРБ, нито ДПС, нито Възраждан, нито Има такъв народ влязаха. Спират законодателния процес. Ние сме наясно, че има ново мнозинство в парламента, но това не трябва да ни отказва по никакъв начин. Е, да, но съществува и обратната тема. Те биха казали, вие пък имахте повече от 6 месеца на разположение. Всички тези закони, 22 за парите от Европейския съюз, КПКОМПИ, редица други важни административни актове на Народното събрание. Много малко от това се случи, за да не кажа почти нищо. Не, трябва да се гледа фактологията. Фактологията е... Ако видите, много неща са се случили от тези, които сме имали мнозинство. Последните 2 месеца се видя, че КПКОМПИ се бави и се саботира от Има такъв народ. Всъщност това доведе до оттеглянето. Тъй като те отказаха да подкрепят този закон и Бойко Рашков да оглави тази комисия. Тоест, те се оттеглят, защото не иска да подкрепят КПКОМПИ. Това е една от причините. Другата причина бяха 4 милиарда. Мисля, че всеки следи парите, които бяха за пътища и които трябваше да бъдат разпределени. Между другото, на Министерски съвет, когато бяха отказани тези пари, те оттеглиха министрите. Въпреки, че те пък твърдяха, че никога не е бил такъв казус Крещяха Македония, Македония, но всъщност и при тази бележка от влака и при различните хипотези, те не оттеглиха своите министри. Те ги оттеглиха, когато им бяха отказани 4 милиарда. Мисля, че за всеки, който следи самата динамика, може да прецени защо се оттегля да Има такъв народ. Добре, 7 юли. Всички мостове ли са изгорени към Има такъв народ? Питам ви, с оглед на това, което би могло да се случи в раздаването на картите от третия път. Да приемем хипотезата, че ГЕРБ ще вземат и ще върнат мандата веднага. Какво би станало, ако Демократична България се окаже печелившата карта за много хора в този парламент? Или за запазването на живота му? Всички мостове ли са изгорени? Вижте, ние направихме много сериозни опити да съберем мнозинство от 121 човек. Не ни достигнаха 4-ма. Въпросът е, че без мнозинство, ето сега в момента виждаме в парламента, че няма как да се приемат законодателства. Вижте сега, президента каза, ще ви дам време да приемете ПВУ законодателство. Добре, но ако няма мнозинство, което да го приеме, ако се провалят заседанията на комисиите, как ще стане това? Колко време ще трябва? 6 месеца ли ще чакаме тази процедура? Защото ние знаем, че с третия мандат конституцията не е много ясна. Но не ми отговорихте на въпроса. Всички мостове ли са изгорени? Имате възможност, може би хипотетична за момент. Те взимат мандата и казват, сядайте на масата да преговаряме. Ще седете ли на маса? Ще преговаряте ли? За съжаление, в парламента аз виждам държанието на Тошко Йорданов. При него няма абсолютно никакво смирение. При него има само едни грозни нападки. Грозни нападки ad hominem, с обиди, с квалификации. Просто едно много тежко говорене. Аз не видях смирение. Аз не видях човек, който е диалогичен, който иска да седне, който по някакъв начин би седнал да разговаря. Човек, който е полагал, както и аз, клетва да работим в интерес на всички български граждани. Защото в момента влизането ни в избори всъщност ще затрудни цялата работа в цялата държава. Знаете, че по време на служебното правителство няма парламент. Всъщност никаква законодателна дейност не може да се случва. Но при нас е много ключово да запазим нашите принципи. И нашите принципи са всъщност ние не можем да работим с Певски, ние не можем да работим с Борисов, ние не можем да работим с Трифонов, защото те показаха, че са част от задкулисието. По какъв начин всички хора, които са се доверили на Продължаваме промяната, биха реагирали, ако ние по някакъв начин нарушиме тези принципи. И тук не говориме, нека да седнеме, да направиме компромис, да сме диалогични. Защото ние го направихме. Видяхте нашата управленска програма и нашата законодателна програма. Това са нещата, които не искаме да направим. Не искаме, окей, ако те кажат, нека да направи с третия мандат да се направи правителство. Да. И първото нещо, което ще приеме в парламента, ще е закона за КПКОМПИ. И Бойко Рашков ще бъде назначен да оглави този орган, за да почнат все пак да виждаме нещо свързано с разследване за корупция. Видяхте какво стана вчера във ВСС. Не подкрепиха Гешев. Само двама смели. Трябват ни повече смели хора. И
и в Народното събрание, и във Висшия съдебен съвет. Видяхме, че там те някак си не успяха. Надявахме се на някакъв катазърс. Надяха им изтича октомври месец мандата. И аз лично се надявах все пак да има една смелост, която да се покаже, че на този вододел, който е в момента, те застават на правилната страна. Кои са новите двама депутати, които ви подкрепят? Вижте сега, всеки един народен представител, който е решил да се заяви, че подкрепа публично коалицията, която ние се опитахме да формираме, той се е заявил. Има хора, които може би не желаят да го правят. Мисля, че не е редно аз да назвам техните имена. Към края ли е на този парламент? На живота на този парламент? Ако разбирам от всичко, което казвате, единственият човек, който казва, че дайте да опитаме да направим нещо, е бащата на досегашния премиер. Чуха го преди малко. Гледахме го преди малко. Всички останали казват, логиката на нещата отива към нови предсрочни избори. Аз, между другото, нас избори не ни плашат. Но бих казал, нека да видим на кого ще бъде връчен третия мандат, защото влизаме само в хипотези. Ние бяхме много близо до съставянето на това мнозинство, но много хора бяха заплашвани, притискани. Има и физическа саморазправа с народен представител, който беше решил да застане на страната на промяната. Така че, може би с третия мандат, ако бъде връчен на някой от коалиционните партньори, може и да се получи нещо. Как? Дай Боже да може. Тези хора, на които им трябваше време и малко повече смелост, да я придобият. Защото имаме ли едно мнозинство, което е готово да застане за тези приоритети, които сме заявили и законодателски, и в законодателната власт, и в управленската програма, ние сме поставили кое е приоритет и кое трябва да се случи и по какъв начин трябва да се случи. И ако няма кой да те саботира, да работи по някакъв начин с задкулисието или икономически интереси, както беше през пътищата и частната граница и така нататък, наясно сме, че продължаваме промяната, се води една много тежка битка с един модел, който през целия преход той се окупава. Той е много дълбоко окупан в цялата държава. Това го видяхме, между другото, и в катастрофата, която се случи и уби две деца. Това показва... Няма как да не се съгласи с това. Но това да, показва завладяната държава, срещу която ние се бориме. 6 месеца няма как да ти стигна да се пребори с някой, който се окупава от цял добре, преход. Добре, но Ива Митева казва, не е особено приятно и не звучи особено модерно по-демократичному да ти звънят посред нощ, да ти предлагат какво ли не на роднини, на депутати и така нататък. Съгласете се, че това е общо взето по линията, по която говорите вие. Имайте предвид, че нищо не сме предлагали, освен кауза. Много конкретна кауза, която е комуникирана публично. И искам да попитате Ива Митева следващия път, когато ви гостува при вас, ще приеме ли законодателството за КПКОНПИ? Защото тя е юрист и винаги ще казва, ами то може леко да се оправи, нещо да му се случи. Но това законодателство дава възможност наистина някой да разследва и да върши работа. В момента прокуратурата е черна дупка. Потъват непрекъснато случаи вътре, които никаква работа не може да се свърши. Няма как тази справедливост, която хората очакват и заради която протестираха лятото на 2020 година да се случи. Защото Иван Гешев е пазителя на това задколисие. Настимир Ананиев в нашето студио. Благодаря за интервюто. Търсим веднага